Робинчо, виж Кали къде е, виж Кали къде е. Айде Кали, качи се самичка. Чакай малко да ти оправи тази шапчета. Добре. Сядай, сядай долу, Робин. Сядай долу, Робин. Браво. Браво, Кали. Браво, Кали. Браво, Кали. Страхотна катерачка си. Страхотна катерачка си. Браво, тати. Браво, тати. Дръж се сега. А, така. Браво. Браво, тати. Айде. Айде. Давай. Хоп. Браво. Я кажи. Кажи. Кажи сега мама. Кажи мама. Мама. А, така. Браво. Кажи мама. Кажи мама. Мама. Ето го, Робинчо, виж го. Какво? Дай глас. Дай глас, Робин. Дай глас, Робинчо. А тук къде е Кали? Кажи мама, кажи мама. Стига, бе. Стига. Кажи мама. Айде, Кали, пак на бързалката. Мама. Айде пак на бързалката. Айде пак на бързалката, тати. Камичка, качи се самичка. Качи се самичка. Апа, айде катераче, сладко. Давай. Бла-бла, браво. Кали, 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 кажи сега на камерата, обичаш ли мама? Обичаш ли мама? Мама! Обичаш ли мама? Ей, шишенче! Шишенче! Кажи, обичаш ли мама? Мама. Кажи, обичаш ли мама? Да.